Я? Я не го ева, като не мога да пия да се не съблича. Като не мога да пиеш да не съблича. Ще пиеш, ти пия ли жена? Айде да пиеме, бе! Какво? Айде да пиеме, бе! Айде, легай! Легай да стинкаш. О, да ти ям главичката да ти ям. Легай да стинкаш. Пинкай, мамо, пинкай. Не пиеш, няма да се събличиш, мамо. Няма да се събличиш, като не мога да пиеш. Имели, зуб, чипка, туцка, мангал, Бин Ладен, Кадафи. Уху, на здраве, Антоне, снимай. Снимай го, като не мога да пия, Антоне, снимай го. Напил са, его, виж. Ай, стани да пием. Нали искаше да пиеш, да играеш, да се веселиш? Пий!